Скъпи приятели, вероятно и вие като мен обичате да контролирате нещата. И реалността днес е, че наистина технологиите ни дават много голяма възможност да контролираме почти всичко в нашия живот. С едно обикновено дистанционно ние може да отваряме или да затваряме нашия автомобил, ние може да включваме отоплението от разстояние, ние може да си отваряме вратата на гаража, ние може също с дрон да информираме населението за нещата, които се случват около нас. Ние стигаме до там да си мислим, че ние сме капитаните, ние сме господарите на нашата съдба. Възможно ли обаче един вирус, коронавируса, да пукне този балон и да се окаже, че ние всъщност не контролираме нещата? Възможно ли е въпреки всички мерки, които се вземат, да виждаме как нещата се изпускат? Точно това ни показва днешната ситуация, че ние, за съжаление, много отдавна сме изпуснали контрола на нашата съдба. И Свещеното писание още на първите страници докладва за този невероятен Божий план да постави първите наши родители Адам и Ева в една градина и да им даде контрола на всичко. И за съжаление идва един момент, в който Бог пита: Адаме, къде си? И Адам казва: Господи, скрих се, оплаших се, защото изгубих контрола. Давам си сметка, че вече не мога да контролирам съдбата на моя живот. И за съжаление, от тогава насам ние не контролираме нещата. Библейската история говори за един от героите на вярата, който също е изпуснал контрола в живота си, въпреки че Господ му обещава: Авраме, от теб, от твоето потомство ще се появят множество народи. Но Авраам решава да изпълни нещата по човешки план и Господ предприема действия, за да го научи да се доверява на този, който единствен има контрол над нашия свят. И Господ го поставя в една много, много тежка ситуация. Авраме, ще отидеш на една планина и искам да видя, готов ли си да поставиш мен на първо място в живота. Авраам има много въпроси, на които не получава отговор. Но той върви заедно с своя син нагоре към планината. И когато неговия син го пита: Тате, какво става? Контролираш ли ситуацията? И тогава Авраам казва: Сине, Ейова Ире, което означава Господ ще промисли. Сине, аз не контролирам ситуацията, аз не знам как ще се развият събитията, въпреки че имам някакви надежди, имам някаква вяра, но знам, че има един, който вижда. Господ вижда и той е този, който контролира абсолютно всичко. Именно това четем в книгата Деяния на апостолите, 17 глава, 24 стих. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, е господар на небето и земята. Скъпи приятели, моята вест към вас днес е: не забравяйте, че ако ние не контролираме всичко, не контролираме този свят, не контролираме дори нашия живот, има един, който е господар и който контролира всичко. И ви насърчавам днес: доверете му се, повярвайте му, поверете живота си в неговите ръце и му дайте контрола на всичко, защото той вижда и той ще ви отведе там, където ще се чувствате най-добре.